Нашия разговор тук с политическите наблюдатели, социолога Елена Дариева и доцент Алексей Пампоров, който също е социолог, да кажа. Здравейте, добре дошли. Добре дошли. Радвам се да ви видя. Здравейте, много ми е приятно да бъда в вашата компания. Какво става сега? Има ли изгледи след изборите отново да видим тази сглобка или по-скоро Борисов тук ви звучи достатъчно категоричен? Че бурята няма да отмине ППДБ, такъв да. Вятър, той по гърба му колко който, са се хлъзгали. Да, който се вятър жене бури, това е нали, идеята на господин Борисов, ако смея да поясня. Наблюдаваме предизборна кампания, да. Която вече е в разгара си. Тя те първа ще се ожесточава. Те първа сблъсъците ще стават все по-остри, за съжаление все по-персонални. Защото в една от спецификите на тази кампания, че тези партньори, както виждате, си оставят вратата, те предстои отново да седнат на една маса. И по тази причина те правят тази диференциация, атакуват персонално, за да оставят политическото като някаква вероятност един ден да се седне около някакво споразумение, което се надяваме вече да прерасне в коалиционно, за да има ясно разписани механизми как ще се действа от тук нататъка. Но като цяло за наблюдателите, за обикновените избиратели, това е изключително така нелицеприятно, грозно, развръщаващо и предстои да наблюдаваме така кампания в среда на омерзение. Грозен е начинът, по който се говори действително. Аз тук реагирах зад кадър на думите на Кирил Петков. Не може да се говори така. Това е, наистина е грозно просто. Беше ненужно. Употребата на епитети, ад хоминем нападката, точно така. Това е, от друга страна, вашия анонс с червените линии. И предния път смятахме, че има червени линии и е невъзможно. Но аз не съм толкова убеден, че Продължаваме промяната ще участва в следващата коалиция, защото и преди го повтаряхме, нямаше логика в самото събиране на ППДБ и това отблъсна част от електората. И колкото и да правим сметки, може да се вижда как от 600 хиляди заедно паднаха до 500 хиляди, докато Демократична България и Да България с ДСБ, те имат около 300-350 хиляди гласа. И оттам нататък виждаме как това стопяване и в момента, предполагам, че те са на терен и скоро ще изкарат някакви прогнозни резултати, но там се вижда, ще продължава стопяване. Логиката беше ППДБ, много символно беше това с Волт в началото. Нали, хората може би не следят европейската политика, но Волт са типичната социал-либерална партия, част са от този алианс, който, където са и зелените. И сега излизането на зелените е едно от малкото морални неща, в крайна сметка. Не може да си, когато става дума за европейски избори, хем да си с зелените, които са част с социал-либералите в Европа, хем да си с християн-демократическа формация. Значи, Да България вече заедно с ДСБ са категорично част от, и заедно с ГЕРБ, те са категорично част от Европейска народна партия, от християн-демократическото семейство, както се казва. Хващам се с думите на госпожа Дариева за това, че евентуално в някакво споразумение и двете страни, между другото, и в ефира ни днес го чухме, и Пандов, Васил Пандов от ППДБ, и Рая Назарян в последствие, и Елена Бориславова сутринта казва, коалиция между ППДБ, ГЕРБ след изборите ще е възможна, ако се подпише споразумение с конкретни срокове и реформи. Същото го чух преди малко и от Рая Назарян. Тоест, можем ли да говорим, че цялата тази риторика, тя е необходима на политическите формации днес, защото сме в неформалната, все още неформална, но вече предизборна кампания, но всичко е възможно след и тия червени линии нямат никакво значение след изборите. Червените линии, които в момента така много твърдо се подчертават заради твърдите електорати. По този начин политическите лидери смятат, че мобилизират и втвърдяват електоралните си ядра, но в същото време това отблъсква периферията, хората, които очакват да чуят някакви разумни аргументи. И когато анализираме предизборната кампания, която наистина официално все още не е започнала, но неофициално тече с пълна сила, искам да отворя няколко теми, които ми струват много важни. Първо, ние имаме предизборна кампания, каквато до момента никога не сме наблюдавали в страната. Два национални вота.
И тук вие виждате, когато господин Пампоров почва да говори, той анализира европейската перспектива. Изборите на 9 юни, които бяха редовни, които бяха очаквани, ние очаквахме в тази предизборна кампания. Тези избори, точно казано. Така. Очаквахме само тези избори. Очаквахме да чуем гледните точки на политическите сили по големите европейски теми, защото те никак не са малко. И в същото време ситуацията вътре политическата ситуация до такава степен промени картината, че в момента ние с вас, когато коментираме предизборна кампания, аз усещам, че залагаме сякаш съотношенията между политическите сили, защото във вътрешно-политически план. От гледна точка на перспективата дали после те ще успеят да се умеят да излъчат редовно правителство. И тук големия отговор е, че наистина кампанията още не е започнала официално. Не знаеме всичките хора, които ще бъдат регистрацията в ЦИК приключи, но още така проверките трябва да видим дали всички имат надлежно събраните 2500 подписа. Тоест, след 27-ми, когато знаем кои са играчите, които ще участват на всеки един от двата национални избора, едва тогава ние социолозите ще можем да пуснем изследвания, които достатъчно обективно да измерят нагласите в началото на кампанията. Твърде е рано за прогнози. В края на кампанията вече ще видим какво ще се случи и отношенията наистина ще зависят от съотношенията. Как обаче на практика ще се преодолее за... Ако е необходимо да се преодолява, но такива са заявките на Продължаваме промяната Демократична България, че коалиция да с ГЕРБ СДС при конкретните условия за споразумение и реформи, но без ДПС, даже стигат и по-далеч да казват, че шефа на ГЕРБ е Пеевски, не е Борисов. Ами, аз съм съгласен тук в случая, че това е абсолютно сферата на предизборната риторика и това с воденичния камък, нали, цялото това приказване, което... Да. Чухме, нали, е действително по този начин. Аз се опитах да ви подскажа как е възможно това нещо през европейските избори. Защото има един момент, в който Демократична България, т.е. тази част ППД, от тази част ППДБ, от тази коалиция и ДСБ могат да са принудени по някакъв начин заради от европейските си партньори, заради победата на Европейска народна партия, заради посланията, които се излъчват, кой управлява, кой води, да влязат в коалиция с ГЕРБ. Не случайно Бойко Борисов често пъти разчита на лидерите на Европейска народна партия да говорят и да подкрепят и да критикуват и да кажат как можахте, нали, Мария Габриел да я саботирате и така нататък, защото в момента имаме още партии, част от това семейство. Ние имаме едно такова раздробяване в Европейска народна партия, представена от три партии с потенциал да влязат в парламента в България. Така че абсолютно възможно. От друга страна, това, което пропускаме, е също кампанията в ляво. Според мен е много важно това, което се случва там. Дайте да поговорим за нея. Виждаме Ваня Григорова, Майя Манова от едната страна, от другата страна. Виждаме, че левицата, която беше коалиция, се разпадна, да, се раздели на две. Тази на коалиция... Поне. Да, плюс БСБ. Но БСБ си беше ясно, че ще играе отделно. Затова казвам на две, да, защото... Левицата очаквахме да включва и Ваня Григорова с Майя Манова, ама да, не. Точно така. Това бяха очакванията. Там очевидно не се разбраха сега дали се надценяват или се подценяват. Отново, като сме правили такива изследвания във връзка с твърдите електорати, те имат потенциал около 20-25% от целия електорален вод при пълна мобилизация. Да. Като ги разделя тези проценти на три формации, можем да говорим за по 5-6. Значи може и трите формации да влязат по 5-6%, а може и да влезе само една и остане да останат. Това, според мен, без да съм социолог, звучи ми доста така първо, оптимистично. Първото и най-важно условие, с което господин Пампоров почна, е активността. Той каза при пълна мобилизация.
Какво значи? Това какво е... значи пълна мобилизация според активността? Как, колко процента? В момента, очакваме, тъй като имаме съчетание на два национални избори, това до някъде подпомага да имаме по-висока избирателна активност. До онзи ден, до последното ни изследване, което приключи в края на февруари, когато ни очаквахме ротацията да бъде успешна, да имаме само европейски избори, тогава очаквахме избирателната активност да бъде около 30%. Имаше опасение, че могат да излезе дори под 2 милиона избиратели. В момента, тъй като имаме съчетание на двата вота, това води до увеличаване на интереса към изборите. Ти като отидеш до избирателната секция да гласуваш за националния вот, ще пуснеш и за европейския. Това е хипотезата. Въпреки, че и към момента по последните данни, които видях, е около 4 пункта разликата в избирателната активност на предсрочните национални и европейските избори в полза на националните. Госпожо Дариева, запазете си мисълта. Ще продължим този разговор. Само да чуем вице-президентът Иляна Йотова, която говори по време на представянето на доклад на Организацията за икономическо сътрудничество. Росен Желязков беше освободен. Беше ли необходимо? Сега колегите казват, че ще има извънредно заседание. Така ли ще бъде през цялата кампания? Нямам информация за извънредното заседание, но така или иначе парламента според последните поправки в Конституцията би трябвало да работи до изборите, така че са в правото си да работят извънредно. Що се отнася до вчерашната оставка, за мен тя беше странна. Може би имаше много повече случаи през изминалите месеци, в които трябваше да се вземе главата на председателя на Народното събрание, но това в крайна сметка е работа на партиите вътре, на групите. Какво се случва, госпожа? Какъв смисъл, какво се случва? Всичките тези парламентарни блокади в последния момент, всичко, което се... Преди избори сме. Всяка една от... Беше от самото начало ясно, че в промените, които бяха направени в Конституцията и начина, по който те бяха направени, те трябваше да подсигурят Народното събрание като място, пространство и терен за предизборна кампания. Както виждате, точно това се случва. Обаче каква ще е алтернативата след тези избори с оглед и на участието на ПП в свалянето на Желязков? И Бойко Борисов каза 5-6 или 4-5 служебни правителства прогнозира, че ще се случат. Вижте ли алтернатива? Аня Григорова също влиза в надпреварата. Какви са вашите прогнози за стабилност на страната след 9 юни? Първо, аз не вярвам във всички тези гласове, които месеци наред обясняват, че няма смисъл да се правят избори, защото няма алтернатива и защото, видите ли, пак ще е същото. Никога не е същото. И тези, които поддържат тази теза, означава, че не уважават избора на българските граждани. Второ, ще видим какви ще бъдат резултатите. Но този въпрос в настоящия момент изобщо не ми интересен. Защото месеци наред, както и последните няколко денонощия, се говори повече за това кой как ще употребява властта, в каква сглобка, в каква комбинация и няма дума за това, защо тези хора искат да управляват и какво ще донесат на българските граждани. Този разговор липсва както от медиите, така липсва в парламента и в обществото. Възможно ли кабинета Главчев да остане на власт повече от тези два месеца до избори? Не се занимавам с ясновидство, с политика. Кое е по-добре обаче за страната? Гледна точка и на президентската институция. След тези избори на 9 юни да бъде сформирано някакво мнозинство или действително така да си остане, да влезе отново в серия на дълго управление на служебни правителства в начина, по който те са определени сега от поправки? Много странен въпрос ми задавате, защото президентската институция винаги е спазвала конституцията и законите. Живея в парламентарна република, добре да има следващо стабилно мнозинство и стабилен кабинет, а не служебен кабинет на господин Главчев или на който и да било друг. За съжаление, през последните няколко месеца тази сглобка и това мнозинство твърдеше, че трябва да направят големи компромиси в името на връщането на парламентаризма и провеждането на реформи. Нито бе върнат парламентаризма, особено с гаврата с конституцията, нито бяха проведени реформи. И аз ви благодаря. За емоционалното образование, другочко. Чухме вице-президентът Иляна Йотова. Още от нейното изказване в детайли предполагам и някакви допълнителни реакции от другите политически формации в парламента, в новините. Ще стигнем наистина до поведението, отношението от страна на президентството, визирам държавния глава и вице-президента, за настоящата ситуация. Но искам ми се да довършим по отношение на избирателната активност двата избора, в които се намираме и започнахме да анализираме в лявото пространство. Ситуация. Какво се случва? Криза.
вляво. Да, това е най-краткото определение за това, което се случва вляво. И наистина имаме едно така... Ако имаме фрагментация на политическия живот изобщо, вляво наблюдаваме раздробяване. За избирателната активност. Към момента, тъй като, както казах, имаме съчетание на два вида избори, това способства за малко по-високи интереси и по излизането на по-голям брой хора да гласуват на 9 юни. Интереса към националните избори е по-висок. Резонно винаги е било така. Очакванията са за около 2 милиона и половина избиратели да излезат да гласуват на националния вод и малко по-ниско за изборите за Европейски парламент, но все пак над 2 милиона, което е добра новина. Толкова бяха и на предходните европейски избори през 2019 година. Що се отнася до ситуацията в ляво? Когато говорим за през призмата на евровота, там избирателната квота, за да излъчиш член представител на политическа партия в Европейския парламент, ние имаме право на 17 депутати от България. Действителните гласове се делят на 17, т.е. там изборната квота е 5,88. И ако ние говорим, че абсолютният потенциал на лявото в България, лявото имам предвид като политическо пространство, е около 20%, в един момент това като бъде раздробено, така се създава реалния риск или една политическа сила да прескочи и да вкара един депутат, или взаимно да се обесилят дори. Доцент Пампоров? Абсолютно съм съгласен с това. Затова казвам, че има риск, нали, в с това раздробяване вляво. Те видяха силата си на местния вод, събраха много протестен вод в София, и когато говорихме преди това за твърдите електорати, важно да се знае, че хората, които се колебаят в България, са около една трета от избирателите. Те по принцип не е ясно за кого ще гласуват. И кампанията е насочена от една страна към втвърдяване на електоратите и потвърждаване на убеждаване, че ние сме вашите хора отново, но от друга страна трябва да е насочена към тези 30%. Онова, което мен си признавам, че ме тревожи, е абсурдът, който нашето законодателство допусна в един момент, и то е да отидеш и да гласуваш и да кажем, да покажеш, не подкрепям никого, защото мерим сега 2 милиона, които ще се увеличат. Последния път бяха цяла парламентарна група. Бяха, хората бяха повече от последната, която влезе. Точно така, точно така. И те са повече, вероятно ще са повече от квотата. Мен затова се усмихнах така на квотата 5%, защото но те не участват в разпределението. Аз знам, че не участват. Което, много ни, нас много ни тормози, като изчисляваме, защото ние мериме веднъж ще гласуват или колко ще гласуват. След това, тъй като не подкрепям никого, участва в изчисляването на изборната активност. След което ги вадим, тъй като те не участват в разпределението като действителни гласове, и пускаме няколко разпределения. В един момент, дори като представяме резултатите, хората не ни разбират. Добре, на финала сме вече, на самия финал, и искам с по едно изречение да ни кажете и къде е президента всъщност в цялата тази създава се политическа картина. Ако може в едно изречение, ще продължим анализа при следващата ни среща. Доцент Пампоров. Президентът се опитва да се държи неутрално, поне като тон на говорене. Разбира се, винаги се закача с ППДБ, но трябва да кажем, че той се закача, защото те му вдигат топката. Значи, влизайки във властта, правейки коалиция с ГЕРБ, начина да оправдаят коалицията си с ГЕРБ, те демонизираха президентската институция и продължават сега. Тяхното говорене продължава да демонизира президентската институция, така че е нормално оттатъка да има огледало, добре, което отразява техните думи и поведение. Едно изречение буквално наистина. Президента, смятам, че неговата роля поне в този месец, който предстои, ще бъде по-малка. Както виждате, все по-често виждаме вице-президента да изразява позициите на президентството. Нормално е, когато имаме сблъсък на политически партии, президента да стои в страни от поне тази ситуация.